Здравейте всички, аз съм SkyManBG, това е 8 епизод от поредицата ми на играта Thief Simulator. Не забравяйте, че тази вечер от 8.45 стримвам на twitch.tv на клона черта SkyManBG. Можете да дойдете на живо, ще игра Brawl Stars. Така че, ако искате да гледате как аз вдигам и ако купи на Brawl Stars, това е начина. Да, предния епизод се скъсах от това да ме гони полицията. И не успях да събера пари за нещото, което ми трябваше, а именно ножа за стъкло, който в момента купувам, понеже успях да направя най-накрая един обир като хората. Имам една точка в момента и се чуда за какво да я използвам. Така. Това с... ножа за стъкло, доколкото гледам, май съм го взел. Тоест, явно, ето тези са нещата, които мога да взимам в момента. Така, какво да взема? Кое да апгрейднем? Значи, това ще ми даде някакъв бинокъл. Това ще ми позволи да крада коли без аларми, а това ще ми оголеми турбата. Мисля да оголема турбата. Защо не ми дава? Нямам никаква идея. О боже господи. То си има купчинце урн, аз мога явно само agility да апгрейдна. Така. Искам да видя само дали мога да си купа още някакви работи, защото свършиха ми почти ето тези, които ги чупа постоянно. Ще накупим малко и искам да видя, понеже ето, ще ходим в 102-ра да си купим някакви работи. Така, изкупих всичко. Дали мога да взема и някаква работа обаче, дали съм отключил и някаква работа за 102-ра, имам, да. Значи, чините и декорацията, окей. Значи, ще избием поне парите, които съм дал със сигурност. И се насочваме към 102. Няма да е зле да видя обаче кога ги няма вкъщи, значи между 9 PM и 4 AM. Отиваме тука и ще намеря един паркинг. Ще спа точно до 9 PM. Или до 8 PM, зависи колко близо е паркинга. Паркинга не е много близо, така че мисля да спя до 8 PM за всеки случай просто. За да имам малко повече време да се справя с къщата. Така, проспах цял ден, това е в истинския живот, искам да ми се случи е така, да мога да си спа колкото си искам. Най-вероятно като стана крадец, аз ще мога да спа колкото си искам, просто за сега не ми се получава. Трябва да стана крадец, а не клошар, който събира вторични суровини. Играта Change е правена по истинския ми живот. 102 е ето това. Като възнамерявам да паркирам ей тука някъде отстрани. Значи, 1400 ги удрям само от работата. И останалите неща ще са ми някакъв вид печалба. Искам в момента... Така. В гаража има ключ за входната врата. Окей. Това е добре. Тоест, ако успеем да влезем в гаража по някакъв начин... къде е гаража обаче? Един господ знае. Ето го гаража. Ако по някакъв начин успея да вляза в гаража, оттам нататък ще ми бъде лесно. Трябва да се махна. Сега. Става вече 9. Човека излиза. Така. Ето тук гадните шперцове, които ги троша. Мисля, че вече ги понаучих и няма да троша повече. Така, няма никой вкъщи. Няма никой вкъщи, обаче тия прозорци не мога да ги отворя. Е, това е.
Не мога да отворя прозорците. Явно това трябва да го направя преди да излезе. Преди да са пуснали тия работи. Тоест ще трябва в момента да се върна до паркинга. Окей, това явно няма никакъв шанс да се отключи тази врата без ключ. В момента ми трябва ключ, колата, за да ида да спа. Ох, боже мой. Така. Трябваше ми малко да се ориентирам горе-долу как да изляза. Тук мисля, че е по-лесно и така. Майко, аз съм разбил колата, бе. Е, това е супер подозрително в момента, което го правя. Ако беше истинския живот, да съм опандизи или само така, като си карам с колата и си излизам от никакви храсти. За щастие обаче играта не е чак толкова реалистична. Отново ще спим до 8 PM. И ще се надявам за една минута да успея да свърша всичко, което ми трябва. Да успея да си подготвя къщата. По-скоро входа в къщата. Така, качваме се нагоре. Та улица искам да разбера кой я е номерирал. Тия номера са ги праснали е така. Кой както му дойде. Няма абсолютно никаква логика в номерирането на къщите. Ей, Шано, внимай как пресичаш. Чуе, разкарайте се от тука, нямам никакво време. Нямам никакво време. Така, тичай, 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 крадло. Тие си заключили вратата. А така, yes. Значи тая леля му си гледа работата. Аз влизам през детската. А така. Отварям бавно. И се хвърлям вътре. Така. Сега ще изчакаме лилечката да излезе. А, ето, евала. Евала лелка. Така, в детската стая няма абсолютно нищо. Дайте първо да свършим работата. Работата обаче къде е? Цак. Искам да взема ключа за вратата. Сега. Отиваме към жълтото. Жълтото и то било в сейфа, но съм зле. Така, отваряме сейфа. Помните, научих се предния път. А така, 70. Не си избирайте кръгли числа, бе хора. Не си избирайте кръгли числа. Трябва да шибате възможно най-рандом числа за пароли на сейфове. И не само на сейфове. Паролите ви в интернет трябва да гледате да са на рандом. Ох. Загледах се в това дали програмата снима и взех, че се прецаках. Поне сега знам колко да върва и мога да направим по-бързо. Окей, тия ги няма дълго време. Тия ги няма дълго време, обаче все пак аз продължавам да се обърквам. Тия ги няма дълго време, имаме предостатъчно време да изкрадем всичко. Така. А тук, доколкото виждам, има и по половинки, така че моето и на половинки да си слагате това паролите на сейфовете. Окей, часовника го взем. Кой си държи фенерче в нощното шкафче? Ей, това искам да знам. Някой от вас държи ли фенер в нощното си шкафче? Трябва да държиш фенерче някъде, където нямаш лампи или имаш нещо за гледане. Тук няма никакъв смисъл. Та мишка ще приватизирам. Все още не сме крали компютри, между другото.
Така, тук видях пари. А не, това е джойстик. Джойстика на децата в стаята на родителите, значи някой е бил непослушен и са го наказали. Така. Дай ми тези пари. Тая игра, между другото, може да бъде много поучителна за това как трябва да си охранявате къщата и от какви работи. Аз вече след тая игра знам доста повече неща, които може да ми се случат. Айпаче. Я ми дай Xbox-а. Трябва да отварям отдолу, постоянно не внимавам и си отварям как ми скимне. А си отдолу да такова не внимавам. Така. Сега трябва да строшим чиниите. Ето и чиниите, ще ги строша. Напълни храницата, не ми се ходи да изпразвам. Как Hurt by Attendant, то няма никого. Не ми се ходи да изпразвам, така че просто ще си обирам крушите и евентуално мога да дойда, когато ми трябват пари в тази къща, ще знам, че има останал лут. Ох, явно, мислих си между другото, че прозорецът ще остане отворен, но явно се затваря. Трябва да си намеря изхода, тук изобщо не е през тая стая. Мога да си ходя с фенерчето, това не го знаех. Значи е така, ще си изляза като пич с фенера. Трябва да прибера крика. Идва някой насам. Така че ще се киширам вътре. Ели продължавайте си по пътя, бе! Не че имам опасност да се приберат хората, просто искам по-бързо да се махам, че да си продължавам работата. Айде бе, нямам цяла вечер тук да се занимавам с вашите прослутия. Махайте са от живота ми! Махайте са! Така. Мисля, че мога да си изляза шано. Без някой да се въртне към мене. Айде с телевизорчето, шануша, а така, ша. Добре, някой реши, че се върти тук. Бате! Естествено. Естествено. А уж взеха джилицето да върва по-бързо, докато носи тежки предмети. Поне не извикаха полиция. Макар че аз сега мога да си мина тук през гората. Да си избягам. Ето я границата. Готово. Връщам се вкъщи директно. Трябва да разглобим герданчето, я взех. Давам yes, окей, това е добре. Вини няма ли да се обади сега, Вини? Така. Нещо дали има за продаване. Ей, клавиатурата трябваше да взема $200 клавиатурата беше. Е, това е. Изгубих $200, защото ме мързеше. Аз викам клавиатурата, колко па да е скъпа клавиатурата, точно. Така. Така. Готово. И тая приятна музичка назад за фон. Готово. Мога в момента да отида в заложната къща и да изкарам парички. Аз съм най-големия. Отключихме нова улица! Отключихме нова улица, хора! Вече можем да крадем още по-скъпи работи. Айде, welcome back. $700 телевизор. Добре, бате, вазата е 1500. Майко! Добре, това няма да го купуваш, защото е заключено.
1500 от тука, ти лут ли си? И по 200 долара са контролерите, ела ти Xbox-а. Така, сега, понеже не знам как се отключва той iPad, ще трябва да се върна вкъщи да го оставя в склада. Знаете, имам един огромен гардероб, ей тук, в който прибирам неща, които ще ми трябват после. Имаме тук някакви телефони, някакъв хард диск, някаква ваза. Сега обаче какво да правя? Какво да правиш от Вини, не ми се обади. А, mark the camera in 101. Аз обаче не знам как се маркират камери, дали не трябва да си купа нещо. Може би ще трябва да развия някой скил. Имаше едно. Ей, това беше за маркването. Така. Значи отиваме в 101 да маркваме. Чакайте. 101. Инфо за 101 директно, дай ми инфо. Окей. Работа за 101. Така. Изтървах ли нещо? Стори ми се, че изпуснах последното. Не. Това какво е? Това е нещо ново между другото. Чак сега зацепих, че е ново. Така. Отиваме. Отиваме директно. Тази 101 беше проблемна. Значи ще отидем в момента да маркираме камерата. И след това ще се възползвам от информацията, която имам. Спирам се ето където ми скимне. Как се маркира тази камера, бе? А, маус бутън 3. Окей, Вини ми звъни. Какво? Трябва да откраднем таблет. За 101 обаче нямам никаква информация за хората. Т.е. ще използваме информацията от камерата, като отида в момента да спа. И тук има паркинг надалечко. Най-вероятно ще се спи доста. Все трябва поне един час да спа. Така е поне един ден. Отново до 4 AM. Добре, явно трябва и така да го направя до един час по-рано. Тая игра е много странно измислена. В момента мога ли пеша да изтичам? Да си оставя колата тука. Ли ми стои камерата? Оф, аз съм много прост. Аз съм много прост. Обърках с тия микрокамерите, които имаме на по-късен етап в играта. И си мислих, че... Майко, хора, аз съм много зле. Така. Спирам тока за всеки случай. Това го научихме миналия епизод. Че можем тука да спираме тока и си влизам като първия пич. Няма изобщо да се занимавам с маркираната камера. Не ме интересува да виждам къде снима, когато тя е изключена.
хора, полицаите ме хванаха. Тоест, трябва да внимавам. Трябва да внимавам. Сега. Отключвам тука. И спирам тока отново. Все пак научихме, че мога да спирам тока. След като съм спрял тока, имам да си отключа предната врата. Така. Цак. Дори не знам как ме хваня полицай, аз никаква информация нямах, освен че ме гръмнаха с електрошока в главата. Така. Трябва да струша прозорец на горния етаж. Така. Какво се случи? Какво се случи? Някой да ми обясни както си рязах стъклото и по-мо време някой просто ме застреля. Така. То ток задължително трябва да е спрян тука. За да ми е по-спокойно. А, дали да не почна първо да си отключвам вратата? Ма не, пък то няма никакви грижи с вратата. Така. Само искам да разбера защо не успях да таковам. Защо не успях да отключа горе? Така. Е, сники, сники. А така. Отворих прозореца. Влизам вътре. Сега, какви са ми мисиите? То сейф трябва да го отворим, окей. Къде мога да се скрия? Къде можех да се скрия? Ето тук. Влизам директно. Влизам да се крия, хора. Хора. Полицията си тръгна. Обаче. Тока отново е пуснат. Така че трябва в момента много да внимавам. Така, 26 е първото число. 13. 21, окей. Така, тук е пълно с телефони. Трябва да... Така. Трябва да изпълна мисиите. Обаче в момента има човек в стаята. Не, зле се разкара. Трябва да видя къде са ми мисиите. Надолу са ми мисиите, което не е хубаво. Факт видяха ма. Така. Поне да струша това. Той има пистолет, той има пистолет, той има пистолет, той има пистолет, той има пистолет. Влизай вътре да се криеш, а така. Хора, не знам как успях да се скрия тук, като жената ма видя точно тук, че... Това не е нормално! То шиде ще го застрелям някой ден. Това не е нормално, колко са бъхтих, тук е накрая, какво? Дан! Хора, мерси, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесало, ако е така не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, Ирма посетите в Instagram, дата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, както и линковете за игрите от Epic Games Store, мерси и бай-бай!